Казвам се Галина Николова, намираме се в експерименталната градина на Агротайм. Тя е от 80 декара. В нея са засадени повече от 19 сорта сливи, 5 сорта праскови, нектарини, кайси, ябълки и круши. Също така имаме и малко насаждения от хинап, които са извън израелската селекция. И 20 декара череши, които също не са израелски. Всички сортове, които са израелска селекция на фирмата Бендор, се отглеждат на конструкция. Спазват се всички технологии, които са ни дадени от фирма Бендор. Вкусовите качества на сортовете са уникални за нашия пазар. Представят се добре в нашите климатични условия. Целта на експерименталната градина е да се отсеят сортовете, които виреят най-добре в нашите условия и да разширим продукцията с повече насаждения. От тази година имаме сертификат Global Gap за сливите. Това означава, че прилага се по-висок контрол за торене, пръскане, препарати и това гарантира високо качество на производство. В градината, която се намираме, има последователно зрелищи сортове сливи. Както от ранни, средно-ранни и късни сортове. Ние в момента сме брали ранните сортове и средно-ранните сортове, останаха само късните сортове. Тук при тия сливи интересното е, че и по външен вид, и по цвят са най-различни. Както така имаме сливи, които са по външност зелени, пък вътрешността им е червена. Сорта се нарича Green Red. Тия сливи, които ги наблюдаваме, са сорта Early Moon, които са жълто с бяло месо. Интересното за сливите е, че съдържанието на захари брикс, така наречен брикс, е доста висок със сравнение на другите сортове сливи, които ги отглеждаме. Тук ранните сливи ги берем, когато постигнат 18-19 брикс, а късните сортове над 20-22 брикс захарно съдържание. Доста са едри като едрина. Една слива тежи около 200-250 грама. 4 сливи са 1 кг. Всичките сливи, които ги имаме, са с много древна костилка. За сравнение на месечната част, тя е по-плътна и по-едра, по-пълна. Сливите, които ги отглеждаме, са сертифицирани от Global Gap. Global Gap ни дава възможността с този сертификат да може да изнасяме плодовете, които сме ги набрали, за да може да се продадат на големите вериги в другите държави.